já dá me desculpa, vai ter a dona ao se casa, pode se na meio da dia, o dia que me nem estou na meio da dia, vou ter que mostrar tudo. Por que faz para que eu sou já estava aqui com bem especulação, bem especulação, só para explicar que estou a mais bem casa, muito casa, me dá os muito colegas, só que eu tenho alguns coisas de telecti, a mim tem que tu me autante frigente média, tá? Час от медията ни групировка, която аз се представлявам като водещ, но за жалост искам да коментирам една тема, която не е буквалния смисъл на думата, спрямо място, където съм разположен, а да коментирам спрямо отговорността на домакинствата в цяла България, както в Европейския съюз, за стандарти, параметри, как да се защитават битовите сметки, как наобратно самите компании, кавички групировки. Аз използвам думата групировки, защото в думата групировка използвам менеджерски термини и в икономиката на изразяване. Доста плаващо, примерно положително се изразявам, че и на обратна страна трябва да знаят и съпоставимо за разлика за стандартни параметри спрямо допустими норми на отклонение. Така е пример. Защо съм застанал тук? Ами, да кажем, че някои хора, 10 дни преди това от 2018, които не са дали, но предизвам се свързани по някакъв начин с това място. Масово на София, извън София, както извън България. Свързан съм по някакъв начин, но спекулацията на такива хора с цел да се отхрап, че без храп, че доста е отрицателно за думи от търкърския етотипно, дори вменяване на социална бедност на изказването, спрямо обидна форма. Защото само политическите служаят младите. Но нека да коментирам една положителна тема за младежите, които са започнали да се да израсват в 5G мрежата. И аз по този начин се изразя нещо, което го казах от Тоби Бокса, нещо за който. Така се тренирам с месеци по главата си. Радвам се на моите шефове. Колко ми плаща шефа ли? Всички шефове. Много сложни части на монети в множествено число, но и те ми казаха, бе, почти на работа си щастлив, разите вие мисли много, да си сега можеш психически и съм щастлив много. Това, което исках да кажа за психотронно-звуковите наркодилъри, въздушни въздуха, пакети въздух, дилъри въздух, киберпрестъпност въздуха, пакет въздух, хакер въздух, пакета въздух. Звуковото електричество спрямо дуплезната част, спрямо здравето на човека, посока човека, множествено число, с картата. Този пример няма хора, то е въздух. Това, което те думички, въздух, само въздух, пакета, пак въздух. Следващо да се стане так на въздух. Долу горе така се изразява. Един от мой начин, по-безопасен в главата. Но защо го казвам това нещо? Защото е новия мой начин, който съм нова в системата, в момента, че за справяне на контролиране на стандарти на работа, особа каза, който особа държавна бедна компания, че е нещо на водачи на много жени на ВСО, спрямо тяхното здраве, но не да втълпяваш там е разход на форма, да е устрелеста на втора спосъщност, да се софтуерни програми, изкуствени интелекти, роботите се получат софтуерна. Втора спосъщност са хора. При мен и при нас в първия списък е нормално. Ето съм жена над 22 хиляди пъти, просто раждаемост. Добре съм се справил с кухнята за чукането за софтуерни пържа. Но да едеш въздух, става малко сложно. Да едеш телефона си, вече и платките, че и картинки, да принтираш една пържола софтуерна, да изядеш хартията. Сложно. Но когато се пресъздеш себе си по един начин, който все пак трябва художествено умение, ще дам един пример. Пример е да се нарисувате някакво човече, и вие да бъдете извънземни. Това е най-доброто за подрастващо поколение, аз съм в този начин. Това, което исках да коментирам,
тъй като аз го казах последователно, хронологически смислено, за пете фамилии, само че на латиница, не на числото 5, посока. Това, което го казах, посока Министерството на вътрешните работи, по-важно, но обратно за каза, което е много важно, спрямо стандарта е много важно, но обратно за същото. Да, докато се обяснявах, обяснително на режима на видеоматериала на който е телевизионния материал, в видеото пространството беше разлика, как сега ще се обяснявам. Да, аз бях Антон Ненов, по един правилен начин. Аз съм губно изобщил на това страна, формата на изпращане на нещо си в битове от мрежата, скрити публикации, не публикации, българско се научи, там блока на съставена на статии, писме ви в електронна да бъдем видео от пространството. Е начинът, по който заличаваме думите, даже е забравят. Но да се повтаря едно и също, там вече оправданието мръзнала за разлика. Да, аз бях Антон Ненов, водещ на медийния дял. Благодаря за вниманието.